Топчета. Топчета. Има пръст, семена и вода. Първо ги разбъркваме, за да стане меко. И слагаме в формичките и хората виждат, че имаме бомби. Нашите бомби всъщност има почти диви цветя. Има мащерка, има риган, червена детелина, всички те са супер медоносни. Да посадиш 10 бомби през пролета е напълно достатъчно да направиш нещо малко. Да съм сред хора, които ми помагат и да намирам нови приятели. Това е най-важното за мен. Гордеят се, че правят нещо, което може да бъде продадено. Те изживяват това да са пълноценни хора през това, че могат да работиш и някой цени труда им. От какво се прави ливада? Нима не знаеш. Трева и една пчела. И да мечтаеш. Ако пчелата не пристига, мечтата стига. Аз съм Румяна Иванова, бивши изпълнителен директор на Фондация Биоразнообразие за почти 20 години, но сега се занимавам с други неща, едно от които е социалното предприемачество, което е нещо ново за България. Градовете стават все пренаселени, бетонирани и всъщност дивите опрашители нямат откъде да се хранят. И още от самото начало ми стоеше идеята така, че искам да правя тези бомби с някои от другите социални предприятия, с които си партнираме. Цветът на Мария са едно много интересно за мен, мое любимо социално предприятие. Те работят с хора с интелектуални затруднения, които не са деца. Тези хора в един момент остават заключени в къщите си, най-вероятно в домовете си, сред родителите си. Къде да отидат? Вече не учат, не могат да работят. Казвам се Даниел, на 34 години, от София съм. Живея с майка ми. С всичко се справям. Екипа ми помагат, ако имам нужда от помощ. Никога не съм виждала хора, които са толкова работливи и които отдават толкова голямо значение на работата си. Точно защото през нея се заявяват. И това е изключително вдъхновящо. Като почнахме да ги правим бомбите, не знаех къде ще стигнем. В смисъл беше супер бавно, супер хаотично. Ние бяхме хаотични, те не се бяха научили. И виждаш обаче как всяка следваща седмица, в която идваш, те стават все по-добри, все по-бързи, все повече разбират защо го правим. Моя дядо, който е във Враца, той е пчелар. Той това се занимава. Аз като отида при него, той ми прави мед на мен. И съм много доволна от работата си. Голямо предизвикателство е да създадеш продукт, който не съществува. Аз исках той просто да не са ни три кални кюфтенца, а наистина човек като го получи това нещо като подарък, да го приеме като подарък. То да изглежда наистина добре. За в кутийка става за кошници, става за всичко, за красота става. Част от най-смислените разговори, които водя през седмицата, са с тези хора. Говорим си за изкуство, за музика. Голяма част от тях свират на музикални инструменти. Аз не познавам много хора, които свират на музикални инструменти. Ходят на езда. Ти не знаеш каква е добрата идея. Просто трябва да имаш нещо, което работи за теб и ти е някакси на сърце. Тази помощ на Фантастико беше точно тази основа, на която да стъпим. Трябваше ние да финансираме това нещо, т.е. ако нямахме това спокойствие на парите, които са ни осигурени, най-вероятно нямаше да го направим. Общуваме си, говориме си за работа, за вкъщи, какво правя, какво обичам да правя вкъщи. Намерих много добри приятели. И добри приятелки също. Те ме приеха екипа. Благодарен съм на целия екип.